Дами и господа, Стела! I'm afraid. So what do you want from me? What do you want from me? There might have been a time when I would have given myself away. Oh, once upon a time I didn't give a damn, but now here we are. So what do you want from me? What do you want? So what do you want from me? It's me. I'm afraid. Thanks for loving me, 'cause you're doing it perfectly. There might have been a time when I would have let you step away. I wouldn't even try, but I think you could save my life. Just don't give up. I'm working it out. Please don't give in. I will let you down. It messed me up. Need a second to breathe. Just keep coming around. What do you want from me? What do you want from me? So what do you want from me? What do you want from me? Уважаеми съдии, как според вас се представи Стела? Още от самото начало аз казах същите думи, които сега ще повторя. Това е истински артист на сцената. Браво, Стела! Стела, ти можеш много повече. Ама много, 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 много повече. Искам да го видя. И следващия път. И последващия път. Стела, аз искам просто да отида в магазина, когато направиш албума, и да си го купа. Истинско удоволствие е човек да следи отблизо развитието ти от пеещото плахо момиче с китарата до това, което ни представи тази вечер. Аз знам, че ти имаш още много да ни покажеш и 100% вярвам в теб. Браво! За да подкрепите Стела и тя да продължи участието си в най-мащабното музикално състезание, гласувайте за нея на кратък номер 17410 за всички мобилни оператори. Стела, успех!